Така, може да не скучаете през някои дни, които не ви е до нищо, като си направите супер забавна игра, която ще ви трябват съвсем малко материали, почти казано. Едно топче, ако се играят двама, две топчета, не нужно са такива като моите, две джапанки, един бидон и един класьор. За целта на правилата е лесно. Трябва, който вкара, който вкара, той печели. Ето, не зависи къде ще се удари. Ако се удари в класьора, с една точка повече. Ако се удари някъде другаде, като в ето този рафт, или в нещо друго, като това, сте с една точка по-малко. Обаче, ако ударите в класьора и после в рафта, сте с една точка повече. В случая, при мен така става. А колкото на по-далече отиде топчето, толкова по-добре ще е за вас тази точка, защото ще е наполовина по-пълна. И за съвет да си направите ето така с класьора, защото ще ви е по-трудно. Ето, може да се удари в класьора, за да приближим така и така. Ударя се в класьора, продължава и минава покрай гредата на вратата. Това е моят съвет за безплатна и бърза игра, без пари и купуване от магазин. Довиждане, приятна работа и приятно гледане на следващите видеа от каналът ми.